Така, знаете ли кой е Мистер Бист? Знаете ли кой е Мистер Бист? Да, не. Така. Очаквам да е 30 на 70 или 20 на 80, нещо такова. Значи, Мистер Бист е ютубър. Истинското име е Джими Доналдсън. Better known as Mr. Beast е американски ютубър, персоналити, пионеринг жанра, значи създава нов жанр в ютуб видеа, който е центриран върху скъпи стънтове, как се казва това, стени, не знам как се казва, видеа такива, нали, където нещо се случва в тях. Много след го обясних, но няма че не. Кадам се казва Mr. Beast и е петият най-сабскрайбван канал на платформата. Вие разбирате ли? Петият най-сабскрайбван. 105 милиона фолуара. 105. Как така 75% от хората знаят, които гледат Доброто крипто в момента? Няма никаква логика, ама никаква логика. Как 75%? Откъде ще знаете? Явно нещо, аудиторията, която гледа на живо през деня, е много млада. Само така мога да се го обясня. Няма никаква логика да си на 30, на 40 години да знаеш кой е Мистер Бист. Напишете после в коментарите или сега в чата, откъде подявалите сте попаднали на Мистер Бист. Аз научих за него съвсем наскоро. В смисъл имам предпоследната една година, последните 12 месеца. Е, нали, очевидно е канал, дето доста отдавна известен и голям, защото ме стигна до 100 милиона днеска, ама нали, това начава вчера е бил 90 милиона, поради това е бил 50 милиона и така нататък. Милиони сабскрайбери говорим, нали, не говорим за десетки, стотици или хиляди сабскрайбери. Да, long story short, какво става? Значи той има, какво е това, 97 ден, оцелей 100 дена в кръг и спечели по 500 милиона, 500 хиляди долара. Окей, ден. И някакви такива неща. Дал на 100 000-ния сабскрайбър остров. Окей, ден. И така, идеята е, че намира спонсори, значи канал му расте, намира спонсори, те му дават пари и той после използва тия пари по някакъв начин да ги даде на вюерите. Звучи като доста, доста интересна идея. Значи, subscribe for a cookie. И така, да, сега продължаваме напред. Защо минахме през него? Защото да дадем малко бекграунд какъв е той, кой е той и така нататък. Се чуем неговата биткоин история. Само за момент тук да го таком. Вика, и това ми е лаптопа, нали? И ето тук точно до това. Имах записан моя private key, нали, което е ключа му за криптовалутите, за биткоина му. И вика, ето на лаптопа му долу в дясно, просто си пишел биткоин private key. Death. Door kicked in. Yeah. I was like, oh, they just stole my Bitcoin. Yeah. Because I also just recently tweeted about it. And it's like... И вика, някой му влязва в къщата и му е взел лаптопа и той наскоро бил твитнал на тема биткоин си нещо. Fuck. And I go in there, I can't find my laptop. I'm like, god damn it. They just stole everything I own. And then I just run over to my desktop, which they didn't steal, but my laptop. And I just like, I had also a screenshot of it. I pull my private key up there and I'm like crying. I'm like, fuck, it's not going to be there. It literally says Bitcoin private key on my laptop he stole. And I'm like, they just took it. There was like $2 million, which was every dollar. О май гот, човек, имал е 2 милиона долара в биткоин. И private key е бил записан на хартия или нещо такова, на лаптопа му закачен, както и, защо по дяволите там, колко често се налага да си използваш private key, че да го сложиш на толкова удобно място. Както и направил скриншот на него, което пак е ужасно грешно и го стал на компютъра си, на десктоп машината си. И в следващия момент, разбираш ли, такова. Нали, някой явно влиза, убира го, взема му лаптопа и естествено нищо друго, не взема десктоп машина, не знам си какво, защото той му взел биткоините. И след това той вика, зареждам аз портфела на компютъра, на десктоп машината, на стационалния компютър и вика, естествено биткоините ги няма вече. My name at that point, because I like took like a couple, like $100,000 one month, put in Bitcoin, Bitcoin like skyrocketed. Yeah, yeah. And then I was literally just about to sell it and fund a... Oh my god, той вика. Bunch of videos and then that shit went down and I'm like crying as I'm loading it up and my heart is pounding. I'm like, please, it's there, it's all there, and I moved it real quick and like that robber's a fucking moron. He's busy stealing my TV. Yeah. My fucking
О май гот, край, кажеш, не са откраднати биткоините. Откраднати съм лаптопа заедно с Private Key, обаче той като го зарежда на компютъра, зарежда и бам, там са биткоините. И вика, на момента ги преместих някъде другаде. И вика, той престъпник, дед го е ограбил, е дай тъпия престъпник на света, защото е преместил биткоините, защото си обмислил това, че е взел хартията с ключа, че вече, нали, е взел биткоините, а реално не е бил. Blanket? Yep. Instead of the fucking yep. Bitcoin that was yep. sitting right there. Fucking idiot. Fuck you. That's the guy from the battle pipe. Hey, thanks for stealing my designer shirt, so I didn't want those in. Е, откраднали някакви там скъпи ризи, вика, те и така ли, че не ми трябва, така че благодаря, че ме отърва от тях. И вика, нали, че е такова, какъв бълък е само да му открадни лаптопа и знам си какво, и да ни пипне криптовалутите. О май гот, че биткоините. Та, moral of the story, пичуе, не си записвайте вашите криптовалути върху вашия лаптоп на хартика и да пише Bitcoin Private Key. Holy shit, това е буквално най-грешният начин, по който може да се направи.